Нас се присъединява Атанас Радев, председателят на Национален младежки форум, с който ще коментираме дистанцията във възрастта, фактор за проблемите на работното място. Здравейте, господин Радев! Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте наш гост. Господин Радев, да обсъдим именно тази тенденция за дистанцията във възрастта. Фактори ли са това за проблемите на работното място? Безспорно, това е факт, защото все пак това, което имаме ние като млади хора и възможности и отделно на това мирогледане, както се казва, колко е отворен, така и отделно възможностите за пътуване, възможностите това да виждаме останалите държави и практики, които се случват, разговорите пък и които се водят за намаляване на работната седмица и така нататък, позволяват съответно на младите хора да бъдат малко по-отворени за това, но пък да си даваме сметка съответно, че това се случва в по-големите съответно градове. И наблюдаваме така един конфликт, може би да кажем, на така млади хора, които са в големите градове и малките хора, младите хора, които са в малките населени места, където нямат много подобен тип възможности и дори бихме могли да кажем и подобен тип информация. Господин Радев, смятате ли, че има възрастова дискриминация в България относно пазара на труда? Не бих могъл да кажа, но това, което ние от Национален младежки форум с колегите работим от няколко години в тази посока, е това младите хора да знаят своите права, разбира се, и задължения. И поради тази причина, съответно, всяка година на 12 септември правим една конференция след 12 август, който е Международния ден на младежта, посветена на именно на всяко едно от нашите права. Миналата година бяха посветени точно на трудовите права на младите хора, съответно да знаят как при започване на първа работа, кодекса на труда и така нататък, синдикати, и си получи доста интересно, защото ежедневната си работа не се говори толкова често за този тип права, така че работим в тази посока, съответно и младите хора да защитават и да знаят своите права и ако имат някакви съответно проблеми, да знаят към кого и как да се обърнат. Какви са вашите наблюдения? Имат ли работодателите уменията да управляват силните страни на младото поколение? Ами, да ви кажа честно, това, което аз имам като наблюдения, има така, възползват се, защото все пак моите хора имат много по-развити дигитални умения и така, компютърни такива. Предвид съответно времето, в което се намираме, дигитализацията, за която се говорим, за някоя е доста плашеща. И съответно пък за нас това се превръща като някаква даденост, защото съм убеден, че почти всички имаме по 2, 3, 4 устройства, които ползваме за писане, за четене и така нататък. И според мен моите хора са така, както се казва, двигател на някаква креативност, не че останалите хора и по-възрастни не са креативни, но става въпрос, че са някакси по-отворени за иновации и, както се казва, и в посока на подобряване на така, различни дейности и в случая дори на работното място. Господин Радев, кои са ефективните стратегии, които могат да се прилагат за мотивация на младите? Според мен най-голямата мотивация е в това да има смисъл, защото ако не мога да цитирам точно кой от изследванията беше, но съответно в него беше отразено точно това, че близо около 50% и главно пред младите хора си говорим много често за ценности и много често говорим за смисъл от това, което правим. И по-скоро мотивация, не е точно мотивацията, колкото за това да виждаме смисъл от нашата работа. Аз дори бих прибавил, че и това младите хора да участват в различни
организации и така нататък, и ми прави впечатление съответно като Национален младежки форум, че има много, има организации, които работят в тази посока, да бъдат по-отворени, съответно да виждат смисъла и резултати от това, което правят. Може би защото и в времето, в което говорихме малко по-рано за дигитализацията, може би тук трябва да го отбележим и малко и като недостатък, че някакси възприемаме, че всичко се случва с един клик. Много бързо, когато искаме да се случи нещо, натискайки един бутон, ние ще получим резултата веднага. Малко това се откроява като предизвикателство за волята, дори ако трябва да бъдем точни, че не сме достатъчно търпеливи, съответно и искаме много бързо да видим резултата. Подобен тип стратегическа игра е доста доста по-дълъг хоризонт и може би се води някакво опекчение. Може би там трябва да се поработи малко за уменията и това да общуваме пълноценно с хората около нас и на работното място. Все пак поколението Y остава най-охажваното на пазара на труда в момента. На какво се дължи това? Това безспорно се дължи на качествата, съответно, които имат и предизвикателствата, които преминават всяко едно от поколенията, но трябва да кажем, че за нашето съответно поколение, свикнали с дигиталните компетентности, ние имаме малко по-голям превес на дигитализацията и някакси на заден план са оставени съответно умението за общуване и така пълноценната комуникация, това, което казах малко по-рано. И според мен това може би накланя везните в друга посока и да се търси съответно някакви решения в тази посока, да се работи доста повече. Между другото, и ако се проверят данните и информацията за това на работното място, какви обучения много често се правят, основно това, което се вижда, е именно в посока на комуникация, така че комуникацията си остава едно от най-големите предизвикателства сред по-младото поколение, но и не само. Как се преодоляват предразсъдъците и стереотипите към възрастта на работното място? С компетентност. Определено с компетентност и с знание. Все пак тук това го срещаме много често като млади хора, че когато се появим на дадени, било то срещи институционални, било то по-неформални, винаги се вижда това, че когато се застане с компетентност и разбиране по дадени теми, някакси от другата страна, независимо дали става въпрос за по-млади, възрастни и така нататък, това се вижда. И според мен, може би, не толкова разговора да се води на това генерационно противопоставяне на млади и по-възрастни. Според мен трябва да се работи в посока за това да си говорим хората да бъдат компетентни и да чуваме повече компетентното мнение и да имаме такъв разговор на високо ниво, защото виждаме дори в общественото пространство дебатите, разговорите сведени на много ниско ниво. И така се опитваме да противопоставяме различни групи и така нататък, отколкото да водим разговор и дебат по същество и разбира се да чуем различни компетентни гледни точки. Много ви благодаря за вашето включване. И аз ви благодаря. Атанас Радев, председател на Национален младежки форум.